Здравейте хора, както виждате имаме Legendary Chest, спечели го от коя битка беше, ето в тази. Нека да видим, ще направя малко по-бързо. Тук сега май пуснах Елит Барберин и някакви зап. И му взех тавара. Тук Fireball и Cannon. Така. Той тук можеше много мазно да ме бие, но аз му взех първи 3 коронки. Пак същото комбо. Не успяхме да му вземе тауъра. Пускам Fireball. Така. Така. Тук пуснах пак Fireball. Тук ни. Гледайте сега хора. И вижте. Каква битка само. И получих плюс 30 на купи Legendary Chest. Утре ще направя малък chest opening. И мисля това е за този клип. Ако ви е харесал, палец нагоре. И чао!